Автоматичен прекъсвач или предпазител? Кое е по-добро? Кое устройство ще защитава по-добре инсталацията? Автоматичният прекъсвач е защитно комутационно устройство, предназначено да прекъсва електрическата верига автоматично при възникване на претоварване, продължителен ток над номиналния или къс съединение, рязко и високо нарастване на тока. Принципът на действие на автоматичния прекъсвач е следния. Той има термична защита и магнитна защита. Или накратко казано, автоматичният прекъсвач следи тока термично и магнитно, прекъсва веригата, гаси дъгата и може да бъде включен отново без смяна на елементи. Предимства на автоматичните прекъсвачи. На първо място е удобството. Позволява ви многократно включване и изключване без подмяна. Изключваш, проверяваш, включваш обратно за няколко секунди. Ясна позиция или индикация на предпазителя. Ясно се вижда дали е включен или изключен. Висока надежност и стандартизирана защита. Съответства с международните стандарти. По-удобен е за експлоатация в жилища, офиси и търговски обекти. Недостатъците на автоматичните прекъсвачи са по-високата цена спрямо стопаемите предпазители, по-сложната конструкция, наличие на механика, която дава възможност за повреди с времето, изискват периодично проверка и поддръжка, по-чувствителни са към лошото качество на инсталацията, влага, лоши контакти и така нататък. Какво представлява винтовия предпазител? Използва се в по-стари инсталации за защита от претоварване и къс съединение. Работи чрез топим елемент вътре в него. Това е стопяема вложка, която при претоварване или къс съединение изгаря и прекъсва веригата. После се сменя. Еднократен е, при задействане се сменя, не се възстановява. Монтира се в керамични бушонери с винтова резба. Предимства на предпазителите. Винтовите предпазители осигуряват надежна и проста защита. Имат много добра прекъсвателна способност, особено с правилната вложка. И надежно гасят електрическата дъга. Устойчиви са на висока температура, механично здрави са и безопасни за използване. Недостатъци на винтовия предпазител. Еднократен е, след като изключи, трябва да бъде подменен. По-неудобен е за използване спрямо автоматичните прекъсвачи, не отговаря на съвременните изисквания в много от случаите. Заключението е, че в съвременните електроинсталации автоматичният прекъсвач се счита за по-подходящ и професионален избор, тъй като осигурява по-висока надежност, многократна възстановяемост, по-точна защита и съответствие с съвременните стандарти за безопасност. Благодаря на всички, които останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. Благодаря ви и до следващия път!